Ако Ти не ни помогнеш, Боже, ние ще умрем в греховете си, Татко мой. Прегърни не, Боже, стопли не в тези последни времена. Дай сила и благодат за служение и поклонение пред Тебе, Царю, да извършиме делото Ти така, както Ти желаеш. Молим Те, Отче, в името на Твоя Син Исус Христос. Приближаваме се при Тебе, Татко Небесен. Целуваме Те, докле не си се разгневил, Владико. Бог мой, Цар мой, Господар мой. Милост към човека, който слуша тази песен. Благослови го, промени съдбата му, ако е за да бъде за добро, Боже мой. В Тебе надеждата, Татко Небесен. В Тебе упованието. Благославяме Те, Господи, издигаме името Ти пресвято. Ти си светлина и в Теб няма никаква тъмнина. Благословен пресвят Бог. Благословен Цар, алилуя, алилуя. Неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Когато грехът ме препъва и падам слаб и ранен, чувам гласа Ти, Исусе. Стани, върви Ти след мен. Когато грехът ме препъва и падам слаб и ранен, чувам гласа Ти, Исусе. Стани и върви Ти след мен. Светлина неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Светлина неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Заповядваш от небета и вършиш велики дела. Изпълваш с вяра сърцето, Спасител си на моята душа. Заповядваш от небето и вършиш велики дела. Изпълваш с вяра сърцето, Спасител на моята душа. Светлина неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Светлина неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми.
ciodele mangueles no pé Temuca Alessandre na chuva mira de ver o cão está ali obrachante de este quilhare na chuva me deves no cão está ali obrachante de este quilhare O deve vorove kalesne namuklam me bengeske putarjam lesandre me muklam ashunjam mire deve muklam lesami obrasham tede este quilhare Nali tu che mucho, nali tu che mulo, a tu mani pales, andre tu no me quieres, angua udar mo beshem, man molineu, te mugaves andre. A tu mani pales, Andre tu na me sobre essa máquina asciugar uma te putrales que Andrevo te dela la queriam les que asciugar mantu angla dar deixe já o nome Vakergan eskene aşudyar mantu Angla udar beşe jaunore O deve vorove kalesne namuklam Evengeske putarjam lesandre me muklam Ashunjam mire deves muklam es abri Obrasham te dev este quilhare Nali tu che mucho Nali tu che mulo Atuma i pale Andre tu na veke Angua Kudar mo beshem Mam molinem Temu kaves andre Nali Nali Tu che me mulo Atuman Power Base Estando como
благодарни на Бога за това чудо семейство, за малкия Иван. И този час, този момент ние искаме всички заедно да го предоставяме пред Всевишният, Всемогъщият, Сътворителят на небе и земя. Този час ние каним всеки един от вас. Онези, които искат да приемат Христа Исуса за личен свой Спасител. Тези, които нямат благословение в семействата си. Бог е този, който иска да дари благодат в семействата ни в град Ямбол. Град Ямбол, малкият Ерусалим. Ерусалим, който може тук на земята да се нарича Ямбол на благословение. Ямбол на изцеление. Ямбол на избавление. И този час, този момент, ние каним Святия Божий, Святия Дух да дойде върху малкия Иван, върху Емо и жена му. Всеки един от вас благословени сте, защото сме тук на това място, който ние искаме да благодарим на Бога за чудесното име Иван. Иван, и ние си го предоставяме, защото той да крепне в Божията свята река, да расте в мъдрост и пред човеците, и той да стане раб на Бога. Знам, че онези, които още не са приели Христа Исуса за личен Спасител, любезни мои братя и сестри, вярващи и невярващи, нека да се пазим всеки един от нас от греха, защото дявола, като река, е слав ден, никого да покълни. Този час всеки един от вас благословени сте. Благодарим за всеки един от вас за чудесното рождение ден на малкият Иван, за тяхното благословение. И след това ще чуем песни, хваление. Нашето хваление, църква Емануил, ще пее няколко песни и имаме и братя, и шумен брат тук, и няколко хора, които ще спеем и ще се радваме в Неговата благодат. Добре дошли сте. Отче, този час, този момент, Господи, предоставяме семейството на Емо. Предоставяме Стоянка, предоставяме и малкият Иван. Боже, Ти да ги държиш по Твоята свята бащинска река и да ги благославяме в името на Исус Христос. Този, който понесе всичко върху себе си. Боже, и този час предоставяме и моите братя, и моите сестри. Тук сме на това чудно Рождество. Ние Те молим за Него. Ние Те молим за благодат. Ние Те молим за избавление. Ние Те молим, Боже, да благославиш с паричие, да благославиш с здраве, да благославиш, Господи Боже, с всичко това, което Той желае. Моля Те, Исусе, всеки един от нас ние ги предоставяме. Този час сега Те молим, Боже, за братята, които са пристигнали в град Ямбол. Боже, ние Те молим и за нашето хваление. Ние Те молим, Боже мой, за останалите наши братя. Боже, помъжи това място. Ние Те молим сега за благословение. В името на Исус, разпнатият Христос, това сме ми просим. Нека всички силно да кажем амин. Нека да вземем местата си. Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Иване, честит рожден ден, Иване, честит рожден ден, Иване, честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Иване. Аплодисменти за Иван, аплодисменти. Браво. Браво. Честит рожден ден, Иване, честит рожден ден, Иване, честит рожден ден,
рожден, Иване. Браво! Да бъде благословен Иван в името на Исуса Христа, нашият Господ и Спасител, и да благославя във всичко. И Неговият дом нека да бъде обиталище на Святия Божи Дух. Shalom, Malagerio, Imelek, Malkeya Melake, Kakadosh Maruku. Shalom Aleke, Malakeya Shalom, Malagerio, Imelek, Kakadosh Maruku. Shalom Aleichem, Malachei Shalom, Malachei Imelech, Malachei Kakadosh Maruku. Shalom Aleichem, Malachei Shalom, Kakadosh Maruku. Shalom Aleichem, Malachei Shalom, Malachei Imelech, Malachei Kakadosh Maruku. Shalom Aleichem, Malachei Shalom. Bibi sana çila deşle. Otoško čela 15 ljaperu.
хваля аз всякога Христа, защото Той заслужава. Ще хваля аз всякога Христа, защото Той заслужава. Той направи ривите в морето, Той направи птиците в небето, Той направи тебе и мене и постави звездите на небето. Той направи ривите в морето, Той направи птиците в небето, Той направи тебе и мене и постави звездите на небето. Ще хваля аз цялото сърце от сами на небесата, защото Той сътвори всичко на земята. Той направи рибите в морето, Той направи птиците в небето, Той направи тебе и мене и постави звездите на небето. Той направи рибите в морето, Той направи птиците в небето, Той направи тебе и мене и постави звездите на небето. Той направи рибите в морето, Той направи птиците в небето, Той направи тебе и мене и постави звездите на небето, и постави звездите на небето. Haydi baro kafaya. Ja babo, jan kelem babo, jan. Mai nangash. Аз на колене любов ми учиш и на промяна, да няма гордост земя, да не се чуди, повярвай в Бога, ще се научиш да нямаш тъга. Любов ми учиш и на промяна, да няма гордост на тази земя. Не дай се чуди, повярвай в Бога, ще се научиш да нямаш тъга. Нищичко няма, но ти единствен ме разбираше. Чува гласа ти, усеща
духът ти, всичко ми даде този мой живот. Помня когато нищичко няма, а ти единствен ме разбираше. Чува гласа ти, усещам духа ти, и всичко ми даде този мой живот. На любов ми учиш и на промяна, да няма гордост на тази земя. Не се чуди, повярвай в Бога, ще се научиш да нямаш тъга. Любов ми учиш и да промяна, да няма гордост на тази земя. Не дай се. Аз ще дадем ми думата да каже нещо за рожденника. Очите ми виждат дякона Али, Асен, инженера, военния. Гледам Асен, другия Асен, тук е италянеца. И той е помежду нас, дякона. Друг дякон моторито, дето кара много мотор. И той е тук. Слава на Господа! Ето да го пляскаме за тези хора! Божии мъже, работници на Господа, на нивата му. И слава на Господа! Вижте, има голямо слънце. Обаче ще дойде време, който това слънце ще се унищожи. Знаете ли най-голямо горещо къде е? Знаете ли го къде е? В ада е най-голямото горещо. До сега, ако някой не е чул гласът на Господа, ако някой, който иска да приеме Господа, аз моля град Ямбол да бъде обновен, да бъде съживен, и тези, които искат да приемат Господа, добре дошли са. За да може да се спасяват, да спасяват семействата си. Ямбол, съживете се, премахнете всяка ичкия, алкохол, наркотици. Дойдете при Господа, защото при Господа има мир, благодат, благословение и целение. Това е час. Бог кани всеки един от вас. Знам, че Бог ще благославя Ямбол. Знам, че Неговия дух ще присъединява. Знам, че Бог ще докосне много хора, да може да приемат Исус Христос за личен свой Спасител. Епископа Иван Георгиев, добре дошли сте. Нека да го пляскаме за брат Иван. Нека да обърнем внимание. Елате насам така. Приятели, може да се каже много неща, но аз искам да кажа нещо с конкретни случаи, поради което днеска ние сме събрани. Ало, аз пред тебе. Събрани сме, защото има едно дете, което е причина за радостта на бащата и майката. И те са решили този ден да го споделят с нас, да покажат своята радост, да покажат своята благодарност на Господа, че Той ги е благословил. Защото Словото ни казва, че всеки съвършен дар и всяко добро нещо в живота на християнина слиза от Бога, от близките, в който няма изменение или сянка на промяна. Благословен да бъде Бог. Радваме се, хвалим Господа за това, което Той ни дава. Но спомняте ли си веднъж, когато Христос говореше, проповядваше небесните истини относно спасението на човека, имаше едно раздвижване сред тълпата. Имаше едни жени, които водиха със себе си децата, искаха да ги доведат до Исус. Той да се докосне от тях и да ги благослови. И след кратък разговор на Христос с учениците, Той каза: оставете децата да водят при мене, защото тяхно е небесното царство. И Той положи ръцете си и ги благослови. Какво означава това?
каквото и да имаме в нашия живот, каквото и да постигнем в нашия земен живот, ако в това нещо не е присъствието на Бога, ако в това нещо не е водителството на Бога, ако в това нещо не е благоволението на Бога, ние сме за окайване и за съжаление. С това, че Христос прие децата и ги благослови, Той искаше да каже на тълпата, Той искаше да каже на родителите, че няма за детето по-безопасно, по-сигурно, по-благословено място в присъствието на Господа. И ние трябва да свикнем да довеждаме децата си при Исуса, да ги оставим при Неговите нозе, да ги възпитаваме в покорство, в послушание, в вяра, в надежда и в упование на Господа. Защото ни казва блажен е онзи човек, който живее под сянката на Бога. Халилуя! И моят апел към родителите е: добре че споделят с нас радостта от днешния рожден ден. Но още по-голяма радост ще бъде, ако те споделят и своята вяра в Господа с детето си и го оставят Бог да се грижи за него и да го възпитават в дух на покорност и на послушание. Тогава той ще се нарече син на Бога. Бъдете благословени и Господа му си родителите и това дете. Амен! Амен. Благодаря. Рождения ден на Иван. За нас е голяма чест и привилегия да празнуваме заедно с теб, Иван, и твоят рожден ден. Представете ли си една картина, която Библията описува за живота на Исус Христос? Когато Йосиф и Мария предстоеше да се роди дете. И как мислите тази картина? Библията казва, че когато се роди детето Исус, няколко дена по-късно детето беше отведено в храма за представяне на благословение пред Бога. Сега, в този ден, всички ние сме свидетели как радостта на това семейство е споделена с всички нас. Както Йосиф и Мария споделиха своята радост с всички хора, които са били около тях, така и ние в днешно време изпитваме тази радост, каквато радост изпитва това семейство. И ние можем да пожелаем на малкият Иван да бъде жив и здрав, да бъде укрепнал в Христос, когато порасне да познае вярата в Бога и най-вече да бъде спасен и да бъде записан в книгата на живота. Това е нашето пожелание за Иван. И че всички ние може да бъдем съпричастни си в този тържествен празник, и това е рождения ден на нашия скъп Иван. Алелуя! Всички ние може да го поздравим, като кажем Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Бахтало рожден ден, бахтало рожден ден, бахтало рожден ден, Иване, бахтало рожден ден. Нека да го пляскаме. Искам да се помоля за тях. За нас е радост и чест и весели, Татко наш, че тази радост, която моят брат Емо и моята сестра Стоянка може да споделят заедно с твоята невяста, с твоята църква, е днес да празнуват рождения ден на Иван. Отче, в името на Исус Христос, те моля да ги благословиш в дух, душа и тяло, с всяко духовно благословение в небесни места. Господи, Ти ни говориш една прекрасна история. Колко е радостно човек да се радва, когато има деца. Първата книга на царете, Господи. Ти ни казваш за една жена, която се казваше Ана, а нейната съпърничка Олфенина. Всеки път тя й се подиграваше. Но Ана, която беше преогорчена в духа си, която беше наскърбена и натъжена, тя търсеше само едно. Както каза пастор Иван, ако без Господа, ако без Божието присъствие, всичко това ние го правим, то е напразно. Ана нямаше къде
да каже своята болка и мъка, освен да потърси Твоето присъствие. А Твоето присъствие беше в дома Господен. Тя изливаше болката си, мъката си и тя искаше от теб, а свещеникът Илия помисли, че тя е пияна. И каза: Ано, Ано, защо си пияна? А тя рече: Господари мой, не считай слугинята си за лоша жена, защото излях сърцето си пред Господа. Тая вечер знаеш сърцето на моя брат Емо, знаеш сърцето на моята сестра Стоянка, знаеш сърцата на всички, Боже мой, тези, които нямат. Отче, отключи отробите, припълни ръцете, за да може, Господи, след скръпта, знам, че ще идва и радостта. Радвайте се, казваш, когато сте в разни изпитания. Днес ние се радваме. Хайде, както сме изправени, така влезе малко Божията благодат. Нека да се всили в сърцата ни.
Искам всеки да се сяда на мястото, всичко да води наред. Защото братята сядат и почват да сервират ястието. Благодаря на всички моите братя, които ме уважиха, че се дошли, нека да бъдат благословени в името на Исус Христос. Бъдете благословени. Пасторио Петро с 15.000, аз Асени с 15.000, от Сиве ето студиите и панела, от Павло Манчо дела 10.000. Машалlah. Ай, нека поне таки да носаде опарас, конто ще един меки ден, озуман сора, най-добре е тъй. Значи може Митко Котар оттам да започнат от два ден насам, да дъгуват и тези, които могат и да чуем и други песни. Киркос става 20 лева. Очерност 20 лева. Около става 20 лева. Илаза 30 лева дела петеца. Опало Рамадан 20 лева. Алёс дела 10 лева. Кос 10. Асенес 10. Опепес 15. Оибос 10. O Iisuse Opal 15. Opal Salison Gilizara sa 30. O Petre 20. O Alice 20 leva perovnasa. Meromesa manda 30 leva. O Pecas Opal. E pastor camaridele é costume, tá, deixa levar para e Milena a coisa triste leva. O Sam 10 leva. O DJ 10. O Genjo só para é costume dela. Slavka 10 dela aqui com chuca. Mirosa aqui com chuca 10 leva. Linitka 10 leva. Trupka 10 leva. Ei! Todos vida esta ipana pidise leva. Olha só abraça a se leva. O matori amaro já com lidesh leva. O dinkosa izinka 20. O get gidesh leva. Shaban Mete. O Sancos Vaisi. O Milacos 10. O Vascos Vaisi. O Cacotaminga 10. E Baba Subja dela, esse papuço chola coisa de cinema. E Fatma Leski vive 20. Foi vale dela 30 leva. E mami Jamila dela 50 leva. Stoica, o Desti vive dela 30 leva.
Леско како ташка взела 30 лева. Лески биби дела 30 лева. А кому наша старе са? Абе, До картера ми си. 50 лева и японка. 50 лева лески биби японка дела. Машалла. Машалла, иншалла. Иди на дела 10 лева. Дечи падеш. Хайде, давай. Биби Айша лески. 20 евро. 20 евро. 10 лева пара с 50 лева. Хайде. Машалла, ленги. Опала митва со камбия джус 10 лева. Тежко. Дай ще видим. Čo взела 20 лева. Дали знаеш как съм сътворил небето и земята, звездите чадо, как съм наредил, как съм дигнал живот в ноздрите ти. Дали знаеш как съм сътворил небето и земята, звездите чадо, как съм наредил, как съм вдъхнал живот в ноздрите ти. Сълзите си изливам на твоите нозе, с косите си изтривам, о Исусе. Сълзите си изливам на твоите нозе, с косите си изтривам, о Татко мой. Дали знаеш как съм сътворил небето и земята, звездите чадо, как съм наредил, как съм вдъхнал живот в ноздрите ти. Сълзите си изливам на твоите нозе, с косите си изтривам, о Исусе. Сълзите си изливам на твоите нозе, с косите си изтривам, ти, който учиш другия, учиш ли себе си? Ти, който проповядваш да не крадат, крадеш ли? Ти, който казваш да не прелюбодействат, прелюбодействаш ли?
И любиш ли света? Скъпи братко и сестро, искам да ти кажа, че ако любиш света, ти си враг на Господа. Ти си враг на нашия Господ. Затова, че нека да намразиме този свят и всичко, що има в него, и да заобичаме нашия Господ. Не можеш да служиш на двама господари, казва Божието Слово, защото или ще намразиш единия, а другия ще обикнеш. Скъпи брата и сестри, знаете ли, в това последно време предпочитам не да се радвам, а да плача. Защото всички ние имаме нужда от покаяние. И ако си мислиш, че си нещо, Божието Слово казва, ти си нищо. Затова във всичките си пътища да признаваме Него, защото Негова е славата и Той няма да подели славата си с никой. Да бъде вечна слава на Неговото име от сега и до века. Една песен на моя брат Мечо, който много обичам и уважавам. Защо живееш ти на тази земя без Исус Христос? Не си щастлив. Ей, човече, ти разбери, без Исус Христос